Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Антон Ангелов се интересува от това, защо Макларен не прави свои двигатели. Да, това наистина е доста интересна тема. Макларен не прави свои двигатели, просто защото компанията няма този капацитет да направи една модерна задвижваща система за Формула 1. Когато Рон Денис отдели категорично Макларен от Мерцедес, започна да прави самостоятелно автомобили, имаше голямата амбиция да стане един производител като Ферари, например. Нещата изглеждаха по един различен начин, започнаха да насочват усилия в развитие на собствени двигатели, но модерната Формула 1, тъй като въпросът предполагам, че касае преди всичко спорта, е в такава сложност и с такива големи ресурси изисква при изграждането на подобен тип задвижваща система, че Макларен просто няма този капацитет да направи подобно нещо. Спомняте си какви ресурси хвърли Мерцедес 2012-13 година преди влизането в сила на новите правила, Рено един гигант, Хонда друг гигант, нали? Просто това са съвсем различни производители, които развиват подобен тип технологии не само заради спорта, но и заради автомобилите си. При Макларен с техните сравнително малки обеми продадени автомобили, това е съвършено невъзможно, икономически неиздържано. Плюс това, че те нямат инфраструктура да го направят и така нататък и така нататък. Но Макларен сега е в една, бих казал, сравнително изгодна позиция да избере за 2026 година и различни варианти от тези, които има в момента. Или, освен работа с Мерцедес, могат да погледнат и към евентуално свързване с някой друг производител. Говореше се, примерно, за работа с Порше, след като пропадна сделката с Red Bull. Но това са трудни, сложни преговори, защото вече и собствеността в Макларен е съвсем различна. Знаете, там основно бахрейнците, но и американци с доста по-сериозно участие от преди. Всичко това трябва да се, изгради много добра един подобен договор и да тръгне развитието на отбора в нова посока. Ако има нов гигант, производител на автомобили и на задвижващи системи, който да се интересува от Формула 1, една връзка с Макларен, според мен, би била много успешна. Но как пък от тук насетне тези взаимоотношения ще се развият в бизнеса с автомобили, е друг въпрос, защото Макларен пък наистина постепенно успяха да създадат и търговска мрежа, продават автомобили и интересно е това развитие, но затваряйки въпроса, бих отговорил така, те просто нямат капацитет да правят сами задвижваща система. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.